Здравейте, колеги, казвам се Тургай Калинов, четвърти курс медицина и съм помощник председател на студентски съвет. Надявам се това, което ви показахме на нашите дни на отворените врати на университета да ви е харесало. Предстоящата кандидат студентска кампания да бъде успешна за вас и на есен да се срещаме като колеги в нашия университет. Днес ще изтеглим печелившите от нашата томбола, като печелившите ще получат безплатни дентални и козметични процедури, които ще бъдат извършени от нашите колеги от специалност дентална медицина, медицински козметик и рехабилитатор. Така, първата награда, която ще получи печелившият, е почистване на зъбен камък и тя отива при Антония Мерджанова от град Варна. Честито! Здравейте, аз се казвам Магдалена Пешева и съм втори курс специалност фармация. Печелившият е Кристине Тертерям от Варна. Здравейте, казвам се Мирем Салиева и съм първи курс дентална медицина. След броени секунди ще разберем при кого отива третата награда – безплатна козметична процедура на лице. И печелившият е Даниела Тодорова от Варна. Честито! Здравейте, казвам се Божидар Касабов, първи курс здравен менеджмент и съм заместник председател в студентски съвет към Медицински университет Варна. На мен се пада удоволствието да изтегля печелившия за класически масаж на цяло тяло и то е Елена Василева от Варна. Здравейте, казвам се Елина Реджев, втори курс помощник фармацевт. Следващата награда, последната, е безплатен дентален преглед и тя отива при Ивета Ивенова от град Варна. Честито! Честито на печелившите. До няколко дни организаторите на томбулата ще се свържат с вас, за да се уточни удобно за вас време, за да получите своите награди. Благодарим. И до скоро.